Така, хора. Така. Значи сега ще направя нещо, което никой от вас не е очаквал. 4, 5, 6. Ще правя топ 6 честове по вероятно да ви спаднат някакви карти. На 6 позиция е Wooden честа и Free честа. Да. Следва Silver честа на 5-та позиция. Golden честа е на 4-та. Giant честа е на 3-та. Magical честа е на 2-та. И на 1-та позиция е Super Magical честа. И така, хора, благодаря, че гледахте този топ 6. Айде скоро.